Добър ден на всички. Благодаря на господин Цеков за представенето. Още по-добре е да кажа два пъти добър ден на всички. Благодаря ви за интереса. Благодаря и на господин Цеков за представенето. Това е отворена платформа. Платформа, която ще бъде на разположение на всички, които искат да я обсъдят, да дадат мнение. Мненията ще бъдат разгледани и ще има коментар по тях в продължение на 2 месеца, до края на август. Това е платформа, освен това, която дори да не си записвате много внимателно сега части от нея, можете вече всъщност, за 12 часа, тя е публикувана на страницата, на моята страница, ще можете да я разгледате и да коментирате тези части, които ви се струват най-важни.